След това, за да анимираме самата снимка, отиди в Animation, търсим Slide Left, за да излиза първо отляво. Тук са различните ефекти, които можеш да се ползваш. Можеш да си заиграеш и да избереш различни видове ефекти. Ето го Slide Left, избираме да е 5 секунди да излиза. След това отново в Animation от Out търсим Slide Right, за да може да излиза картинката. След това отдясно избираме 5 секунди за Out, да може да излезе. След това отиваме в Opacity, за да направим малко по-прозрачна снимката. Избираме, например, 73, което трябва да е OK. И финално единственото, което остава е втория оверлей, който е снимката, да го придвижим до края на видеото, за да излиза през цялото време. Остава да експортнем файл.